Отдолу и да тергените, Иванишин билим бял гълъбо. Отдолу и да тергените, Иванишин билим бял гълъбо. Накривили си калпаците, Иванишин билим бял гълъбо. Засукали си мустаците, Иванишин билим бял гълъбо. Засукали си мустаците, Иванишин билим бял гълъбо. И са отишли на седенки, Иванишин билим бял гълъбо. И са отишли на седенки, Иванишин билим бял гълъбо.